Здравейте, аз съм Никола и днес ще поиграем малко The Forest. По-точно ще видим какви са новостите във версия Alpha 007. Както можем да видим, версия 008 ще излезе след малко повече от 2 седмици. Може би най-интересното е, че докато преди имахме в главното меню бутон Play, само за игра, то в новата версия вече бутона е синглплеер, което означава, че със сигурност можем да очакваме в някои от следващите версии авторите на играта да пуснат и мултиплеер, което ще е голям плюс за играта, защото в момента синглплеер играта интересна е, но все пак с мултиплеер с няколко човека ще е много по-интересна. Така че очаквам, ако не следващото, в по-следващата версия да пуснат мултиплеера. Но и в тази версия 007 има някои интересни неща. Може би най-интересното е, че вече са добавили две нови къщи, две нови места за спане и за сейфане. Едното е... Пропускаме тук филмчето, така не, че вече сме го гледали 100 пъти. Имаме една нова малка къща, малка кабина. Както и което е по-интересното, имаме къща на дърво. Можем да се построим вече къща на дърво. В тази версия какво друго са добавили авторите? Има две нови животни, които за съжаление не можем нищо да правим с тях. Те са просто декоративни, не можем да ги убием, не можем да им вземем, не можем да ги изядем. Също така в тази версия бронята, която взимаме от кожата на влечугите, която използваме като броня, вече може да се вижда по нашите ръце, както и по краката ни. Тук малко да си вземе запаси от тези куфари. Не, че ще ни трябва особено, но все пак нека си ги отвориме. Също така в тази версия вече имаме и поставка за камъни. Преди имахме само за пръчки и за дънери, но тук вече можем и да си складираме дървата. Зайци също можем да ловим в тази версия и да ги поставяме в клетка. Но има малък бъг, след като вземем заек и го поставим в клетката, която сме построили, веднага се спалнва друг заек до клетката и така можем да си го осигурим неограничен брой зайци. Ловим един, слагам в клетката, веднага се появява още един. Ловиме него, слагам в клетката и се появява още един и така нататък и така нататък. Нека малко да се разходим, тук дали има нещо интересно. Платка ли е това, пари? Пръчица да си вземем, още една платка, което май се ползваше за крафтване на нещо. Айде да си отворим още едно куфърче. Така и така сме тръгнали още едно. Трябва да помисля къде ще си построим къщата на дървото. Това което искам да направя в момента. Защото това е, може би, най-голямата новост в тази версия на играта. Тук обаче нещо май ми избяга, опитах се си го фана. Както и да е. Нищо не виждам. Сега ще ви покажа. Ето това е малката кабина, кебин. Взема значително по-малко, иска значително по-малко дънери. Ето е къща на дървото. Ето как би изглеждала тя. Доста готина. Но няма да я правим тук. Някъде по-близо до водата ще е до плащче. Ето го и за камъни държача. Още едно куфърче да си отвориме. Още едно. И с един удар отворихме и двете.
Та, пак ви казвам, надявам се в следващата версия вече мултиплеера да е наличен, тъй като не виждам авторите на играта да правят кой знае какъв прогрес. Да, вярно, че екипът на играта е много малък, само 4 човека, доколкото знам, но когато има нужда от повече работа, те не имат допълнителни разработчици, така че със сигурност могат да има достатъчно ресурс за разработка. Насекна са тия куфари. В далечината има едни празни контейнери, няма смисъл да ги гледаме. Те мисля, че се появиха в предишната версия 0.06, но няма нищо в тях и в тази версия са празни, доколкото видях в един друг стрим. Така че не смятам да си губя времето и да ги преглеждам. Тук да видим дали все още е лодката, където трябва да се намира модерната братва. Да, ето е там. От моя малък опит с The Forest, при всяка нова игра до сега ме спамвало две различни места. Или, както сега, самолета е близо до лодката, или другия вариант е на това място има едни високи скали и лодката въобще не знам къде е. Тук виждаме един знак на канибалите или мутантите, както по принцип се наричат. Тук е входа към една от техните пещери. Само че ако можех да влезе, нямаше да е лошо. Може би трябва да клекна. Оп. Ето. Почна хубаво да залагва. Нямаме работа обаче сега в тази пещера. Може би по-нататък ще ги експортнеме. Този го правим на предчета. Нищо интересно. Нека отидем си вземем модерната брадвичка. Да поплуваме. В момента не мога да се потъпа по-надолу в водата. Така, хоп, да си вземем нещата и ето е модерната брадичка, която в този релиз на играта е невидима. Ето удрен блокфон. При мен е невидима, гледах и един чуждестранен стрим и там беше невидима. Това е бъг в тази версия, в предишната си беше наред, поне доколкото аз съм запознат. Но какво да се прави, ще се биеме с невидима и ще сечеме дърва. Ето, можете да видите, че надписа се появява, но е невидима. Може би е с мантия невидимка. Директно от Хогвартс. Доста глупав бъг при положение, че в предишната версия всичко беше наред. Какво толкова са правили разработчиците, че сега да стане невидима, не ми е много ясно. Явно разполагат с някакъв специален талант. Отдава им се. Още куфари. То камък не ми трябва. Още едно тяло и то не ми трябва. Куфарчета. Нека сега обаче си потърсим някое място за къщата на дърво. Няма да успея още сега да направя, така че първо ще направя едно по-малко шелтър, за да прекараме тази нощ. И на следващия ден, 1, 2, 3, 4 канибалчета. Най-стръгни в моята посока. Та следващия ден мисля, че ще успея да я построя. Къде отиваха моите приятелчета? Нещо май не ме видях. Поизпариха се. Няма значение. Тия зайци много бързи, бе. Изчезнаха във водата, разбира се. Те могат да тичат и под вода. Така. Тук да разгледаме. Искам да съм някъде близо до водата, тъй като се изцепам с кръв. Да мога да отида бързо и да се измия, за да не се инфектирам, въпреки че никога не съм се инфектирал до сега
Аз може би съм навъртял 1 час общо в игра на The Forest. Ето тук че ли не е лошо. Зад мен не може нищо да дойде. Нека си построим едно огинче. Си направим един временен шелтър, подслон, където ще можем да прекараме нощта. Ето примерно така. Дадат ни още камъни, листа и пръчки. Ето един гущериньо, както каза No Thanks. Ето още 2. Сега ще мога да ви покажа как тяхната броня вече се вижда. Ето, човек, вдигаме си ръката, си подкажем, че му сложим броня. Ето я. Виждаме на лявата и на десната ръка. Не съм сигурен дали са имаме на краката. Нека убием още един гущериньо. Имаше един заек, той нещо ни избега. Ох, тия хръсти много само ми пречат. Искам всичко да е равно. Да имам перфектна видимост. За да мога видя нашите съседи, като ни посещават преди нощем. Ако са по-смели пред деня. Цепим. Трябва да съберем още 3 камъка. И още 5 пръчки, обаче повече пръчки не можем да носим. Така че сега ще освободим място. Къде ни беше? Къде ни бяха мини постройчиците. Още 3 камъка. И още 5 пръчки. Пръчките качели са по-лесни за намиране. Оп, гущериньо. Този камък не става. Махаме го. Пръчки бол. Ама камик, къде има камици? Както казваше един приятел, камик. Само 3 камъка ми трябва, топ, още 2. В момента играта е на средни настройки, между другото, на графиката. Не е на високи. Тъй като не знаех, ако се случи някое голямо меле с 5-6 човека, как ще се отрази и записано в същия момент, как ще се отрази на перформанса. Така че в момента записвам с около 28 кадра, което е стандартно, нормално. Взехме един заек и го пуснем, разбира се, той е мъртъв. Оп. Не, този камък не ни върши работа. Пръчки, повече не мога да събирам пръчки. Оп, ето го. Сега да се върнем, къде бяхме. Ако се посвъртяхме. Тук е дясно. С прекрасен изглед към океана, море или каквото е там, най-вероятно океан. Огинчето ни е готово. Все още нямаме. Все още комитет посрещането не е пристигнал. Така. Сега. Хоп. Трябва да решиме къде си сложиме да къща на дървото, обаче в момента не ни позволява да си я сложиме. Това е много хубаво. Нека първо селектираме нещо друго. След това най-вероятно. Оп, да. Ето вече сме готови, обаче не можем да въртим. Къща автоматично си избира една позиция, откъдето да е стълбата и не може да ме въртиме, което не е чак кой знае какъв проблем. Но предпочитах стълбите да гледат към водата, а не точно откъдето ще дойдат канибалите. До нищо. Трябват ни 35 дънера. Събираме си тук някакви глупости. Ще трябва да хапна малко, че енергията ми е много малко. Кръвта също не е особено много. Живота. Пуснах ли го това сега? Не го ли пуснах? Пиче ли се? Не се ли пиче? Нека докато го чакаме, тъй като е много малко енергията, да сечеме дървета. Нека си избереме нещо.
Никой няма все още. Оп, още не е готово манджарето. Явно сме... Оп. Хапнахме. Така, вече можем да почнем с невидимата ни брадичка да си цепиме дърветата. Едно дърво мисля, че ни дава 4 или 5 дънера. Мисля, че всяко дърво е различно. Или пък просто изпускам някакви дънери. Така, се опитаме да си го побутнеме. Не е особено бъгаво, не съвсем. Първа копка. Няма кой да пререже лентата. Ще кажем 4 дънера. От той дървенце. Основата гощериньо. Какво стана? Къде изчезна? Той явно се телепортира. Дайте това дърво да го махнем от входа на луксозното ни жилище. Дали ще стане? Айде, към мен. Само да не падна във водата. Само да не се изстрелят. Къде сте? Тук са 5 дънера, колкото виждам. 1, 2. Точно така. 3, 4. И този сега май ще трябва да го бутам. Оп, взехме го 5. То камък май е за фърляне. Точно така не ни трябва. Нека си направим така профилактично едно капанче, ако все пак някой канибал реши да ни се направи интересен. Може би е тук. Това ли е правилната посока, от която се поставяше? Мисля, че да. Камъче, пръчици. А в момента сме изцапани с кръв. Няма лошо да отидем да си измиеме, за да избегнем инфекция, както ни пише играта, както ни съветва. Това 4 дънерчета за капанчето. Тия две дървета, дали? На кое сме ние? Май това е другото. Мога да го елиминирам. Оп. Не нашето. Айде. Не знам защо все още не са оправили този бъг при аудиото, при звука на нападането на дървото. Толкова ли не мога да синхронизират да започне малко по-късно? 1, 2. И последното дърче и капанчето ще не е готово. Мисля, че правилно съм го поставил. Би трябвало да дойдат от тази посока и да се дигне то и то. Каквото и да е с това, шипове ли са, какво са, как се водят дървени шипове, ако съществува такова нещо. Те камъни, за какво си инсталирам аз? Защо да не си направя склад за тях? Примерно и тучка. Само с клечки ще приключим работата. Тук би трябвало да има... Охо! Здравейте! Пръчка. Пръчки събирам. Тази игра съвсем спокойно мога да я прекъсна на Lumberjack симулатор или както е дървосекач на английски. Направихме си набързо. Помежду другото с C слагаме камъняците. С C ги взимаме. Така, ако ни потребят, just in case, както се казва. Припалниме огънчето. Добре, че завалят дъжд да ни измие кръвта. Нека пекнеме нещо. Оп. Май без да искам сейфнах, май ми фана цето от шелтера и вместо да поставя яденето сейфнах. Нека сложим още една мръвчица. Сега май сложихме 2D. Нещо да няма значение. И го предостатъчно. Сега между другото не си спомням от тази версия или от предишната.
авторите на играта направиха така, че ако избиеме прекалено много животни на едно място, те ще изчезнат, няма да има повече популация. И постепенно с времето ще започват отново да се появяват на това място. Сега не съм имал проблем с намирането на животинки. Почва да стъва обаче. Нас ни трябва още 25 дънара за къща. Какво сочиш, бе? Искаш сейфна и не спиме? Нека направим едно сейфче и нека дръвнем малко. За наша радост се събуждаме една сутринта. До нас се беше появил някакъв камък, откъде се спалнува, как е дошъл, никой не знае. Ето още един гущер, който ще бъде церемониално изяден по-късно. Това дърво май ми даваше пръчки, между другото, стикове, а не дънери. Прекалено е тънко. Така и тега да почнах вече, нещо ми е трън в очите. Дайте да го махаме. Не, че зад него не е пълно с пръчки. Защо да не си убием още 3 минути от живота? Да. Нищо, там ще си довършиме поставката за пръчици. Май няма никой. Така... О, трябва... Пак съм в кръв, разбира се. Ще направя една разходка. Тук до край прежието. Си удара на ваничка. Ваничка, оп. Половин секунди вече се измити. Си напълняме армора на макс. Махи се камък. Нека се върнем в нашото трee хаус и продължиме да си я правиме. Хоп, троп, хоп, троп. Докато пада, си вземе пръчки заешко. Разкараме инвентара. Само да не активираме капана. Ох, пак тебе не мога да те взема, разбира се, трябва да ти звутам до някъде по-далече от къщата. Голям макай. Ай. Готово. Сече ми си. Какво друго да правим? Сега, тук ако имаше мултиплеер, това сечене на дърва ще да отнема, ще се случи 2 пъти по-бързо. Или по-скоро добиването с дънери ще се случи 2 пъти по-бързо. Не успех си взема перо. Перото ми трябва да застрели за лъка. Също сме далеч от там. Дали нещо, никой дънер няма ми падне в голямата вода. Оп, седи тук мирен. Още 16 дънера ни трябват. Примерно от 4 дървета. 3-4. Всъщност, защо никой не е идвал на гости? Палихме си огънче. Сичеме си тук. Това да си го взема. Оп. Още едно.
скучна работа така. Като никой не ти идва на гости. Не съм пуснал веган мод или нещо подобно. Няма нищо друго подобно. Ей! Вместо в посоката, която исках, падна на другата. Още 14. Тук защо не сте 5 денара? Други не виждам. Падай. Натам. Оп, точно така. Ево. Пак 4. Пак не е превършена енергията, има още, но все пък. Нека си пекнем малко месо. Още един. То пазайк откъде се появи сега. Стой тук, бе. Не ми се занима с тая. По-добре да си сека дърветата аз. Това поне ме бива добре. Не знам дали между моделните брадви има някаква разлика в скоростта на сечене и прибой. Като че ли майклония да няма разлика. Просто модерната брадва се чувстваш по-як. И си мислиш, че е по-хубава, но в действителност май прави едно и също. Разтоварихме малко. Нека си довършим работа. Оп, там видях ли някоя? Не, това просто храст. Ево тук, пиле. Че това дърво го мачкам в този час. Къде тръгна там, бе? Оф. Още само 3 денера. Пам, парарам, пам. Кое ще е супер специалното дърво? Айде, това че изглежда по-маничко. Падай. Там. Ево. Сме готови, бе. Ето. То нека ще си като обаче са ни остане един дънер. И за да има какво го правиме. Нека си поставим складово помещение за дънери. Нека и още едно капанче си сложиме за защита, въпреки че това
е много по-ефективно, повече се фащат на него, по-трудно. Ще ни трябва 5 дънерчета. Нека си построим и държачката. Искам да взема това долу. Това не са недостъпно. Айде! Само нека се довършим капана. Ще скачиме горе на дървото. И може би ще приключим това видео. То сигурно вече към 25 минути. Което не е малко. Ого, голям скок. Малко от бронята ни замина. Много рискове на професията, какво се прави, още един дънер ни трябва. Разбира. Пак сме попити с кръв. Не ме интересува, качвам си се в къщата. И тя изглежда много фецка, бе. Супер яка е. И имаме си тук извличе. Моренце, лула. Мога да сейфаме, спиме. Стълбички. Шкалитетна работа. Нека ми си измиеме. Оп! Кой попаднахме? Я ела тук при капанчето, искам да се хванеш на въжето. Ела, моля ти са. Моля ти са. Много ти са, моля. Ти са. Да не се окажеш някакъв бъзло. Много скъп. Дайте да ходим да го трепеме. Такъв женчо. Заведихме си бронята на максимум. Къде отиде това, бе? То си изпарил. Изпоших се от нашата къща на дърво. Оп. И толкова гущери не съм трепал. Имам запаси от храна и броня за цяла канибалска война. Някой да не паднем в нашото капанче. Да, малко сложно е качването. Имаме и ескалатор. Ще кажа елеватор от английски. Оп, вече сме се горе и правиме запис.